възможност. Община Велики Преслав, както и останалите селски общини от област Шумен, основно за инфраструктурни проекти се е възползвала от програмата за развитие на селските райони. През изминалия период са изпълнени проекти основно за реконструкция и рехабилитация на улици и водопроводи. Това са три големи инфраструктурни проекта. Реконструкция и рехабилитация на общински пътища на територията на община Велики Преслав за 2 милиона и 300 хиляди лева. Реконструкция и рехабилитация на улици в град Преслав за 1 милион и 700 хиляди лева. Реконструкция и рехабилитация на водопроводна мрежа в населени места на община Велики Преслав, Златар, Миланово, Драгоево, Кочево и Троица за 1 милион и 900 хиляди лева. По същата мярка 7 на програмата за селските райони, общината се е възползвала и за мерките за енергийна ефективност, където са одобрени и в момент на изпълнение проекти за енергийна ефективност на детска градина Снежанка в общината за около 500 000 лева, както и общинска административна сграда. Други програми, които са действали на територията на общината, е по оперативна програма Региони в растеж, е създаден Център за обществена подкрепа и Дневен център за подкрепа на деца с увреждания и техните семейства за 607 000 лева. Също така е създаден Център за грижа на лица с умствена изостаналост в Емренчово, община Велики Преслав за 515 000 лева. По оперативна програма Човешки ресурси общината е ползвала всяка година предоставената възможност за топъл обяд, програмата за топъл обяд, предоставяне на грижа за дома, на социални асистенти. По новите възможности, механизма за възстановяване и устойчивост, отново общината ще кандидатства с проект за енергийна ефективност на сгради публична собственост, като там се включва археологическия музей в Велики Преслав, читалището в село Драгоево, административна сграда за публични услуги в общината. Това е старата общинска административна сграда. По новата мярка 7.2, която отвориха, отново се възползваме за рехабилитация и на улични настилки и водопроводи в 7 населени места, общо 10 улици и водопроводи. Сега подготвяме пак мерки за енергийна ефективност по мярка 7.2 на читалища, на читалище и кметство в село Мостич. Ами това е, което мога да кажа. По всички възможности, които се откриват на община Преслав, естествено ще ги използваме, за да кандидатстваме. Въпреки че, както казаха колегите преди мен, един проект обхваща почти един цял програмен период от проектирането до разрешителните, изпълнението се проточва понякога 3-4 години, а строителството се изпълнява за 6 месеца максимум. Така че да си пожелаем успехи. Отново благодаря на всички.